Започваме отново. Сега трябва да се разкарвам до тъпия Big Smoke. Нямам никакви патрони, гледайте как. Една бабка как е залегла. Не мога да тръгна. Яко. Не ма мъжи. Гледай сега. Фристайл. Аз съм пичага, с москвичага. Не! Аз съм малко приключване. След малко да ти караше като някакво безумно. Не, точно след малко. Хайде я да се опитам да мина оная мисия. Добре, миня и да почваме за някаква друга игра. Вижте. Виждате ли откъде му се пуска нитрото? Айде бе, аз съм с нитрото, не мога този тъпо да го счупя. Кой? Батио гащо, кой? Батио гащо. Виждаш как се кара, бе. Сега ще ти продемонстрирам как се прави дрифт. Много натоварено положение, Те са някакви пезначки, бе, до всичките една питоча. Айде сега, трябва да заведа този спич. Значи толкова време са чакал, за да може ония да се качи, ще да правя колата, се ще да я поправят. Сега с 300 км карам аз по магистралата ни. Магистралата! Тя е грозна, като бившото ми гадже. Тя е грозна. Стига не мога ли да направя някакъв обикновен дрифт? Опа! Беги бабо, беги бабо. Вижте какви са грозни уния. Не мога да повярвам, че в... Мразя като прави така. Какво? Забих се в стена, Как така? Не знам защо върви на някъде си, но знам как ще стигна по-бързо. Само някакъв влак да не ме смаже. Няма как влакът да смаже, пък и нищо няма да си стане. Ще ми стане. Само колата ще като на мен ми се е случило. И повярвай, това го знам от личен опис. Балас, идиоти, грозни! Имал съм нитро. Балас, грозни сте. Това какво? Биби! Правя дрифтове! Бах ти по сутията. Вчера са... Извинете, аз съм Уитър Кинг. Вие сега как се трибара. Лак безупречен и то. Виж сега, трябва точно това тъпана да го следиш. Стреляй и ти да ще е по-лесно. Аз не стрелям, аз съм карач. Аз съм возилач. Но така ще стане по-бързо и по-лесно. Само трябва това тъпана да го следвам. Вау, каква идея. Много добре караш, много добре. Чакай. И сега ще видиш за какво пресрещва да ти говоря. Сега това циганче тук ще се появи. Тук ли? Чакай! Сега ще минеш през стълбите. Ще трябва да мина през стълбите. Ще се наложи. Живи сме! Да сега никой от нас не е паднал. Защо се изкръщава, И аз вземи да попиташ някакъв по-удачен въпрос. Искаш ли? Мой син. Да, що не го да стигаш? Стреляй ти да... Идиотщина. То стигне къде? Идвам за те, полеларити! Не! Разкази ги са. Айде, качвай са, мой. Айде, чернилки, качвай са. Аз съм по-бял от тебе. Бай ти казвам, гудбай. Къде отидам това циканче? Бах ти павно за това циканче. Бум, жакаляке! Стреляйте го, бе! То се много голям.
Не може да оцели едно циганче. О, чакай, аз тръгнах на къде. Хайде, стреляй го, бе. Може и да успееш да го стрелиш. Знаеш ли какво знам? Знаеш ли, че може това да се случи? Ух! Пускане, бе! Защо ме това нормален ли е? О, сега ще го целим, бе. Чай, ще го целим. Искам да те убия, бе. Чакай, бе, ще оцелиш оня невинен зепач. Ще го оцели? Умения с байк. Кера. О, фак. Чао! Това трябва да потуши това байк, бе. О, не, той ще избяга. Айде, качвай се вътре, бе. Бах ти циганската работа. То къде отиде? Кой той? То сни нормален. Не. О, оцели го, значи наблизко. И ти ли го преследва през тука, бе, мой? Че да не вземе той, защото аз мисля, че то си начертава свой път. Чакай. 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 Следвам го. Ще гледай тук точно на най-готиното се отрепиш. Представяш ли си? Да. Чакай, то с къде отиде? Фейка някъде. Не, той е фейка тук. Така. Бързо. Здрасти, полицай. Бързо. Настигнахме го, бе. Само дето сега ще се прибия някъде. Виждам, че то справи остри завой. Аре, бе, то с толкова ли е крив, бе? То е много скукан. Чакай, Liberty City. Чакай. Ми как? Ти гледаш да не я смашиш, а точно това направи. Къде отиде това циганче, бе? Той отиде по пътиката нагоре, бе. Ще му кажа на къде ще тръгне. Аз сега ще му покажа. Дин. Айде, стреляй, бе! То се остана без патрони. Аз, значи, трябва да върша всичко. Здрасти, папас. Идиотщина! Айде, цели го! Аз тук ще дойда този да го отрепя. Бум! Ай, какво? И това беше от нас.